Коста Меса. Чакаме с нетърпение да започне матча между Тервел Пулев и Джо Джош Грин. Специален поздрав за всички български зрители от конференцието. Първовоеца от Бруклин, Нью Йорк, Джоел Шоугрин, както го наричат. Джоел Шоугрин, 14 победи, 4 загуби, 13 нокаута има в своята кариера. Един боксьор, който е много опасен, който влезе в тази среща след нокаут, който претърпя в предния си двубой на 25 декември срещу Суслан Азбаров още в първия рунд. Аз даже се учудвам, че се е съгласил да се бие в Русия, тъй като там има много силни боксьори в тази категория. И колкото и. И освен това не са известни, така че да имаш предвид с кого ще се биеш, ето затова и получил толкова. Силен удар, за да загуби матча си. На кантара вчерашния ден Шоугрин се оказа с цели 5 кг по-лек от Тервел Пулев, което не е никак зле от наша гледна точка, разбира се. И да. Тервел Пулев беше запитан за тази голяма разлика. Той общо взето отговори, това си е негова работа. Аз съм си в категорията, той е преценил да е по-лек. Но това не значи, че е по-слаб физически. Това, което прилича по-скоро на културист, но и добър боксер. Ето сега и нашия човек от София, България, Тервел Пулев. В неговия антураж, разбира се, брат му Кубрат Пулев, нейджер им Ивайло Гоцев и треньора, който беше не е да подготвя Тервел Пулев в на вечерието на тази среща и няколко седмичния лагер в Штатите, в Лас Вегас и в Лос Анджелис. Тервел Пулев с 16 победи, една единствена загуба от 16-те си победи, 13 нокаута. Единайсет месеца след последния двубой, който той загуби със съдийско решение от Сергей Ковалев. Загуби своя матч Тервел Пулев, но сега всички се надяваме, че ще се завърне към победите. И ако трябва да влезем в подробности, българският боксьор е тотален фаворит според букмейкерите да спечели матча. Дори коефициентите за победа с нокаут не са чак толкова високи. Сериозно българско присъствие в залата. Където и да ходят да се състезават българските професионални боксьори, предимно братята Пулеви са това напоследък на високо ниво, винаги са подкрепени от много мощни български агитки. Това ги прави като домакини на всякъде, където да играят. Независимо, че в Щатите се развива тази среща, все пак в друга край на страната. От Бруклин, Нью Йорк е Шоугрин. Конференцията обърна внимание все пак, че Кубрат Пулев е в залата, в антуража на брат си. 8 рунда по 3 минути са планирани за този сблъсък. И така, първо боец в синия ъгъл от Бруклин, Нью Йорк. 188 см, 86 кг, 455 грама с 14 победи, 4 загуби, 13 нокаута. Това е Джоел Шоугрин. And his opponent to my left,
А срещу него в червения ъгъл на 40 години, 187 см, с 16 победи, 13 нокаута, само една загуба от София, България. Това е Тервел Пулев. В ъгъла заедно с своя треньор, а пък и менажерът на Тервел Пулев, Ивайло Гоцев, също е там. Той е добре познат на българските боксьори. Самия той бивш боксьор от Пловдив, като юноша. Осемстотин човека в залата The Hangar в Orange County, Лос Анджелис. Коста Меса. Коста Меса, да. Това е като местност там в цялата тази конгломерация. Матча започва. Желаем успех, разбира се, на Тервел Пулев. Неговото ежедневие в последните дни имахме възможност да проследим в влога на нашия колега Димитър Тасев в ръкавиците на Пулеви. Митко Тасев заедно с оператора Петър Стоев неотлъчно следваха братя Пулеви в тяхната подготовка и съм сигурен, че с подробности ще успеят да ни разкажат и за отзивите и първоначалните мигове и емоции след матча. Но първо да видим какво се случва в срещата. Посегна с ляво круше Тервел. Хубаво удар с лявата ръка. Сам се натресе сякаш на левия им рук Шогрин. Добре се изтегли сега назад и спря съперника си с това ляво круше отново. Това сега навярно се води на легален удар. Рефера предупреждава Тервел Пулев. Аз мисля, че може би тази забележка беше малко пресилена, тъй като това беше в схватка, той беше тръгнал вече в атака. И от тук нататък трябва да има едно на ум на Тервел, че рефера, той е разбираемо, той си е американец, че ще има известно по-специално отношение към Тервел. Ето го отново. Тук би трябвало да направи забележка на американеца, че навежда главата си. И това го прави вече за трети път. Трети път от началото на матча, когато нашия скъси дистанцията, заляга американеца. Хубав удар с лявата ръка на Тервел. И това ще бъде като че ли и до края на матча, защото това е съвсем естествено. Ето, отново навежда главата надолу. Добре, че се изтегля Тервел, а не тръгва и той опасно с главата си, така че да се получи изблъсък и евентуално аркада. Добре го финтира в момента. Браво, още един път. Да, е време е вече да направи забележка, а я дори и това не прави. Не говорим за официално предупреждение. Преди малко с ясната ръка добре го ковна Тервел Пулев. След това видяхме и с лявата един прав удар на Шогрин. Последни секунди на първия рунд. Ще видим и някой заключителен удар за първата част. В тялото атакува Тервел Пулев. И крайна рунда. Вече Тервел е направил своите заключения. Ако не той, то неговия брат или пък треньорът, че у него трябва да бъде инициативата, тъй като неговия съперник не може да контрира, поне не ни показа в първия рунд, ами гледа да се прибере колкото се може повече, за да не получи тежък удар. А пък това едва ли ще продължи в 8 рунда, защото и тогава и бързината на реакцията не е същата, когато напредне мача. И тогава би могъл и да го стига по-добре, но за сега добре изглеждат нещата. Тези 3-4 атаки, които направи Тервел, макар и без да нанася осезаемо удари, би трябвало да му се даде първия рунд.
Съвсем нормално. Първият рунд по-скоро проучвателен и все пак, както казваш, с предимство за Тервел Пулев. Чува се осезаемо българската агитка. Не знам на американците в английския език българското you nazi как им звучи. Да не вземе някой да го тълкува по дискриминационен начин. And boxing is such a welcoming sport in that regard. Everybody in the world speaks fighting. Yeah, exactly. Exactly. Curtis, well said. Добре, добре си изработва своята атака, макар и само ляв прав в главата, но преди това той прецени кога е възможно да нанася удара. Ръцете му горе, особено неговата дясна ръка, трябва да внимава, тъй като перникът му като че ли е по-склонен да, ако изобщо контрира, то това да бъде с лявата ръка, която е и по-малко рисковата, тъй като дясната ръка вече малко или много се откриваш и може да получи удар и той самия. Разнообразен е в своята тактика. Тук обаче не виждаме много от това разнообразие. От Тервел Пулев срещу Ковальов, неговият лев апъркът беше постоянно в действие. Тук обаче това е малко по-трудно, тъй като съперникът му е, освен че седи в далеч от бойната дистанция, е свалил ръцете си долу, така че ударите в тялото, поне като като начало на атаката, това, което правиш също Ковальов, едва ли ще бъде успешно. Но и до тук това, което ми прави впечатление, предполагам, че изподеляш моето мнение, твърде пасивен е американецът. Ето го още един път. За пореден път заляга и иска да изпроси забележка за Тервел Пулев, обаче този път рефера много добре даде знак, че всичко е легално и трябва да внимава. Трябва да внимава Шогрин с постоянното залягане. Твърде внимателен в забележките си рефера, що се отнася до американеца. Той прави само 6 една добра атака този път. Жалко, че не завърши тя с десен прав в главата. Но нямаше възможност просто Терва, защото съперникът му го хвана веднага. С лявата ръка хубав удар на Тервел, след това с дясната в тялото, улюлява се американеца и сега Тервел може да го подкара в последните секунди на рунда. Пада Шогрин, но това е изтълкувано като избутване. Край на втори рунд. Много добър удар на Тервел Пулев, който разтърси определено Шогрин. Тежко диша американеца. Само два рунда са преминали. Тези падания, които прави той, това свичане надолу, малко или много отнемат от издържливостта му. Той е твърде напрегнат, личи си това и твърде стегнат за своите движения. Така че не може да очакваме от него някаква промяна на тактиката. Просто той е респектиран. Поне за сега не от ударите на Тервел, защото малко са тези, които могат, за които може да кажем, че респектират. Говорим за Тервел, но за това пък може би е респектирано от името и от статистиката на нашия боксер. Доста стабилна кариера като аматьор има Тервел Пулев, преди да започне като професионалист да се занимава. Спомена и конференцията в залата, бронзовия му медал от Олимпийските игри в Лондон. Тогава все пак нека да припомним, че шампион в тази категория стана не някой друг, Александър Усик. Трети рунд на мача. Пак заляга Шогрин.
Пулев опита да го намери с дясното круше. Рефера за пореден път му казва: дръж се изправен. Време беше да му направи забележка за глава. Аз мисля, че Тервел Пулев е един от силните боксери в тази категория и му е време вече да получи и по-сериозни оферти. А защо не и срещу световния шампион в категорията, за сега един от тези, който е и водач в ранглистата, Сергей Бивол от Русия. Няколко леви прави на Пулев. Близо до въжетата, близо до ъгъла е Шогрин. Ето сега Пулев с дясната и с лявата ръка нанесе много тежки удари. Прекати в тялото. Все по-уверен става в своето надмощие на Тервел Пулев. Тръгва малко по-остро в атака. Скъси дистанцията, това, което пък неговия съперник най-малко иска. Той предпочита да бъде колкото се може по-далече. Ето виждате. Просто Тервел Пулев, предполагам, че така му е казал и брат му, че от тук нататък трябва да води боя. Той да е този, който диктува както темпото, така и начина на боксиране. Да не даде възможност на неговия съперник да се съвземе, да се прибере отново и да реши той да атакува. Не. Още един път демонстрация, че американецът е респектиран от начина на боксиране. Получи силен удар сега в момента. Десен прав в главата. Отново с лявата ръка атака на Пулев. И чудесна комбинация, ето че пада. Да, и това беше вече нокдаун. Добра атака, лев десен прав в главата, десния прав беше силния удар, този добре подготвен с предната ръка, а и много добре преценил този път дистанцията. Ето още един път. Мъка е за рефера. Американецът. Опитва се да го спаси от критичното положение, от което беше изпаднал американецът, реферът. Колкото иска да му помогне, едва ли ще успее, тъй като предимствата на нашия боксер са очевидни. Не случайно казах, че е време вече да получи шанс за момент, на който е по-сериозна титла. Матча приключи, дали не размаха бялата кърпа американеца. Няма да се учуда, да. Поне такъв сигнал получихме. Да. Това е именно това дясно круше, което получи в главата, като че ли е разколебало, и в този момент, предполагам, американецът си е казал: стига толкова. Победа за Тервел Пулев след 4 рунда, след като не може да продължи повече американецът Джо Шогрин. 17-та победа в кариерата на Тервел Пулев.